тестово клипче за YouTube. Ще го кача без да го обработвам по никакъв начин. Днес следих маратонките най-накрая, които се поръчах от Англия. Махнах текста, за да ги по-лесно се на ръка. Марка Анди или Ентуан. Изглежда доста по-яко от снимките. Бяха на промоция или разпродажба за 15 лири. С доставката до офиса в града ми стъпаха 43 лева. Точният модел не помня точно как се казваше. На тях не пише. Не ми изглежда. Не. Това е. Нали слагат разни хартийки или ние неща, които обират влага. Това са. Сега оставя да ми станат. Ще спера. Не фокусира на логото, но има.